Днес ще говорим защо повечето хора не трябва да започват собствен бизнес. Аз съм Гергана Кирилова и днес сме тук, за да създадем собствен стандарт. Истината е, че не всеки трябва да започва бизнес и не всеки е длъжен да го прави. И това не е защото хората не могат, а защото често не разбират в какво точно скачат и се забъркват. В момента е много вайрал идеята, че следващата стъпка на твоето развитие е да напуснеш корпоративната си работа или сигурната си работа, за да създадеш собствен бизнес. И за това често седи идеята, че когато ти имаш нещо свое или развиваш бизнес, имаш повече пари, повече свобода и повече контрол над времето си. Точно това е причината, поради която аз лично влизам в хендмейд групите и виждам продукти от Тему или толкова лоша изработка, че седя и се чудя какво точно продава или кой би го купил. А най-тъжното е, че за тези хора, които са в хендмейд групите, това е по-скоро хоби, но не и бизнес. И те продават на толкова ниски цени, защото нямат нито данъци, нито осигуровки, нито разходи по фирмата. И ние, които всъщност плащаме тези суми към държавата, не можем да се борим, защото това не е лоялна конкуренция. Както казах преди малко, повечето хора стартират бизнес с идеята да имат повече пари, свобода и контрол над живота си. И това до някъде е вярно, но всъщност това е крайният резултат, а не и процесът, с който стигаш до там. Повечето хора какво виждат? Преди да вземат решението си да започнат собствен бизнес. Те виждат готов продукт, работещ бранд и някой, който стои сигурен пред тях и знае какво прави. Но всъщност никой не знае какво е ежедневието, което се изисква да имаш, за да стигнеш до този етап от живота. А реалността се оказва, че бизнесът няма много общо с идеята, с която започваш. Това е най-лесната част. След това идва истинската работа. И тя не е свързана с вдъхновение, мотивация, бла-бла или всичко, което ви обясняват бизнес гурутата. Това е свързано с важни решения и с изключително много работа. Какво имам предвид? Всеки ден трябва да решаваш кое за теб е важно и кое не, кое трябва да се приоритизира и кое да се остави на заден план. Трябва да решиш къде да вложиш своите пари, енергия и време, когато нямаш достатъчно за всичко. Когато нещо не работи, ти трябва да вземеш решението, кое точно да промениш, без да си сигурен защо или какво би сработило по-натам. Най-важното, трябва да вземеш решение кога да кажеш не. Трябва да си напълно наясно с приоритетите си и кога трябва да приемаш предложение и кога не трябва да приемаш предложение. И това е една от грешките, които аз съм допускала изключително много пъти. Но това е тема, която ще си говорим друг път. И в повечето случаи няма верен отговор. Има избор и последствията, които идват след него. И дали ти можеш да живееш с този избор или не. Има един ключов момент, който много хора подценяват. Когато работиш за някого, имаш рамка. Ти имаш ясно определена структура, ясно определена цел и посока, която идва от мениджърите и имаш задачи, които трябва да следваш и нещата не зависят изцяло от теб. Лично аз имам един познат, който просто е създаден да бъде работник, колкото и грубо да звучи. Но той прави точно обратното. Създава бизнеси на поразия, един след друг, най-различни. И резултата винаги е един и същ – фалит. Защото когато имаш собствен бизнес, рамката си ти. Ти задаваш посоката и си търпиш последствията, ако тя се окаже грешна. Защото всичко зависи от теб. Няма някой друг да дойде да оправи грешката ти и ти да можеш да му прехвърлиш отговорността. Не може да създадеш собствен бизнес, още в началото да наемеш 2-3 човека да работят там, да бутат и ти да очакваш на следващия ден да се събудиш милионер. Такъв вариант не съществува. Защото ако нещо не се случва както трябва, най-често причината си ти. Но много хора не са готови за този разговор и най-вероятно ще бъдат засегнати от думите ми. Но, както баба казва, когато човек го е грижа за някого, той ще отиде да му каже истината, колкото полезна и да е тя.
а няма да му обясняват това, което иска да чуе. Защото когато създаваш нещо свое, трябва да имаш такива хора до себе си. Страничните наблюдатели много по-лесно могат да видят къде бъркаш или къде не. Въпреки това, ти си в кюпа и всичко зависи от теб. Има и нещо друго, което почти никой не ти казва директно преди да започнеш да правиш собствен бизнес. Несигурността не е моментно състояние. Тя е константа. Не знаеш дали усилията, които влагаш в дадена бизнес идея, ще даде резултат. Не знаеш дали това, което правиш, ще ти се отблагодари след месец, след година или след 5. Не знаеш дали посоката, в която тръгнеш, всъщност е правилна и подходяща за бизнеса ти. И въпреки това ти трябва да продължаваш. А има и нещо мое много любимо, което поставя черешката на тортата на тази ситуация. И това са любимите на всички хейт коментари в социалните мрежи. Ако имаш онлайн бизнес и съответно си решил да развиваш социалните му мрежи, за да можеш да започнеш да набираш популярност, шансът в един момент това да се случи и да започнеш да получаваш негативни коментари е огромен. Понякога дори без причина. И то от хора, които не познават нито теб, нито работата ти, нито са част от аудиторията или до хората, които би искал да достигнеш. Спомням си едно съобщение, което получих, когато преди качвах видеа в YouTube. Ако сте гледали първото ми видео, знаете за какво става въпрос. От жена, която беше решила да ми пише в Instagram и да ми обяснява как мъжа ми има овнешки поглед, буквално да ме обижда без причина и да ми обяснява, аджеба, аз как така съм се помислила за инфлуенсър. В смисъл, аз не ставам за тази работа. И докато сме на темата, преди малко, докато скролвах в TikTok, попаднах на видео на едно момиче, което беше плеснало така отгоре някакво описание, когато най-скучните ми познати са решили да стават инфлуенсъри и някаква пренебрежителна физиономия. И това не е мнение или градивна критика, просто абсолютен хейт за нещо, което нейните познати правят. И когато твоята работа е публична, ще има такива хора, които просто днес са се събудили в лошо настроение, видели са видеото ти, нещо не им е харесало и са решили дай да го нахейтя, за да се оправи моя ден. И ти трябва да си готов за това нещо, защото ако не си готов, в един момент ще се почнат тези коментари да ти влияят и да се чудиш, аз ли правя нещо грешно? Тези хора прави ли са? И това е част от играта. И въпросът не е дали ще се случи, а дали ти ще си готов да го понесеш. Както казах преди малко, повечето хора не искат бизнес. Те искат резултатите, които идват с него. Искат повече пари, повече свобода и повече контрол на ежедневието си. Но когато започваш бизнес, то всъщност е точно обратното. Ти влагаш цялото си време в бизнеса, имаш изключително огромна отговорност към него и съответно по-малко сигурност и по-малко контрол на това, което се случва в живота ти. И като се заговорихме за TikTok видеа, мога да ви дам за пример Александър от Ice Pro. Наскоро ми попадат негови клипчета, следя историята му, особено заради съдебните дела, които се заформят в момента. Ако на мен не вярвате на това, което ви казвам, влезте, изгледайте историята му и преценете дали сте готови да се хвърлите в нещо толкова сериозно с такъв хъс и усилия. Ако отговорът е да, добре дошли на борда. И аз съм имала такива моменти, в които работя повече от всякога и въпреки това не съм сигурна дали усилията ми ще ми се отплатят и ще ми донесат резултат. И до ден днешен ги имам. Особено покрай Коледа. Периода, в който си по 12 часа на крак всеки ден навън на работа. Когато се прибереш късно вечерта, продължаваш да бълваш тока, защото все пак ти трябва да посрещнеш очакванията и нуждите на хората, спиш по 5-6 часа и накрая не си сигурен, като теглиш чертата, дали това ще си е струвало усилието. И това е много различно усещане от това просто да си зает. Защото тук няма гаранция, че усилието ще доведе до резултати. И въпреки това ти трябва да намериш начин да продължиш. И точно това са причините, поради които според мен бизнесът не е за всеки. Не защото той е труден или е изключителна ядрена физика да си отвориш фирма. Това е най-лесното.
Не защото трябва да се делиме на предприемачи и работници и не всеки може да има бизнес. Защото бизнесът изисква определено мислене и психологическо състояние. Трябва да можеш да взимаш решения без пълната информация. Трябва да влагаш усилия без да си сигурен, че те ще ти се отблагодарят или ще ти се отплатят. Трябва да продължаваш, въпреки че нямаш гаранция дали това, което правиш, ще се получи. И естествено, трябва да си готов за реакцията на хората, било то познати или непознати, защото има такива хора, които получават хейт от близките и приятелите си. Защо тя може да има, а не аз. И оттам се получава злоба и завист. И съответно, бизнесът не е нещо, което всеки иска или трябва да иска. Да започнеш бизнес има смисъл, ако го създаваш, защото искаш, а не защото така трябва или защото някой TikTok гуру ти е казал, че това е следващата логична стъпка. Не защото изглежда добре отвън, а защото осъзнаваш как изглежда отвътре и все пак го избираш. Защото бизнесът не е проект и идея. Бизнесът е начин на живот. И въпросът не е дали можеш да го направиш, а дали си готов да посрещнеш живота, който идва с него. Ако сте стигнали до тази част на видеото и казаното от мен резонира с вас, може да погледнете и останалите ми видеа и да се абонирате за канала ми. И не забравяйте защо сме тук, за да създадем собствен стандарт.